Защо се привързваме към хора, които не ни дават сигурност? Понякога най-силното привличане не идва от спокойствието. Идва от липсата, от несигурността, от това да не знаеш къде стоиш, от това да чакаш. И точно това кара много хора да объркват любовта с напрежението. Истината е, че когато някой ти дава смесени сигнали, твоят мозък започва да се закача още повече. Защото несигурността създава зависимост. Тя кара ума ти постоянно да търси отговори. Защо днес е дистанциран? Какво направих? Ще се върне ли? И така започваш